За мен един човек, за да снима гол, трябва да има психика. Трябва да не ти пука, трябва да си готов да се продадеш за едни пари. Това е онлайн легитимирана проституция. Какво ти коства да наречеш някой приятел? Проститутките не са нормално нещо. За мен един човек, за да снима гол, трябва да има психика. Аз примерно не мога. Мъж ми тежи на съвестта, човек. Честно Не ти казвам. не трябва да имаш психика, трябва да не ти пука, трябва да си готов да се продадеш за едни пари. Това не означава, че имаш психика, това означава, че си слаб човек и си избрал лесния път. Защото това е лесния път, бе, брат, стига. Сега утре ти си направиш OnlyFans, качваш си една снимка и готово. Кое е трудното? След 20 снимки ще го преодолееш, ще си кажеш, какво? 5 бона съм взела, какво като ме гледат го? И готово. И после ще ми дължи ми обясниш тук, мами ми беше много трудно. След 10 дена голи снимки качени. А не ма идеш да бачкаш, ще си направим всички OnlyFans, ще бъдем пропаднали, няма да работим за системата, а ендортей това набиташ сме всичките и така няма да има полиция, няма да има здравеопазване, няма да има снабдяване на храна, няма да има нищо. Всички сме OnlyFansърки. И OnlyFansъри си показваме писите и ще се биеме в челото. За OnlyFans искам да поговорим. Защо имаш такава непоносимост към хората, които изкарват пари по този начин? Защото това е проституция. Мислиш ли, че е проституция? Това е онлайн легитимирана проституция. Не е ли една от модерните професии всъщност? Ако наричаме модерна професия да си проститутка, добре. Аз по принцип съм отчасти на твоето мнение, обаче отчасти не е реално да продаваш секс. Ти пак продаваш тялото, но не правиш физически акт. Дали го продаваш дигитално или дали го продаваш физически е абсолютно едно и също. Това дали продаваш наркотици по еконт или на улицата е абсолютно едно и също. Да. Без да ги пипаш. Даже ако през посредник ги продаваш, все едно наркобарон да каже, аз не продавам, продават дилърите. Бате, същото е. Смисъл, дилърите са лошо нещо, проституцията не е приятно нещо. А не може да се принизяват така жените, че за едни пари да ми ходят да ми се снимат. Що ти не отидеш да се снимаш сега? Що не заебеш този подкаст? Тук какво плащаш, не плащаш, какво изкараш, какво не изкараш? Що не идеш ти? Нали ще изкараш по 5 бона на месец? Много ли си доволна? Анджи каза, че по 9. Ако си ти по 20 да ги изкарва. Смисъл, това е онлайн проституция. Това не трябва да е мерилото на хората за успех. Това бате, не мога да направим днешно време ненормалното да го направим нормално. Това се опитваме да направим, да го обясним на хората, разбираш. Ма то е нормално защото не е нормално, бате. Не може да бъде нормално това нещо. Проститутките не са нормално нещо. Какво ти коства да наречеш някой приятел? Как трябва да ти се докаже един човек, за да кажеш, то ми е приятел? За мен, такива приятели, които имам, дори има такива, които не се виждам с тях по една година, но те пак сме приятели. Да. Не е задължително да се виждаш с някой постоянно, че ти е приятел. И не е задължително да сте захапали телефон. Да, защото човек като му се обадиш и му кажеш, имам проблем, ела там, направи това, ела да се видиме и той да дойде да се видите 2-3 пъти в годината и си поговорите истинските искрените неща и да не те цака и да не те маже и така. Те покани някъде, да те покани на културно да се видите. Какъв лош тренд забелязвам, че масово момичетата не им се бачка. Казвате, баш ще намеря чичко, който да ми дава парички. Какво мислиш? Аз ги виждам всеки ден от тия чичковците. Виждам всекидневно, секундно и какво им липсва на тия момичета? Защото не мисля, че родителите са проблем. На тях им липсва психика, не на тия от OnlyFans. Искат, пак ти казвам, някой да ги издържа лесния път, искат да не се потрудят, да не се развият, защото те очакват, че ще идат на 18-17 години, нека да ще почнат от това бона заплата директно от 3, от 4. И те какво предлагат от другата страна? Те нито могат пишат на български, нито могат говорят нормално. Не могат две изречения да вържат без да не са го написали на лист да го прочитат те така бавно пред камерата, примерно, или където и да било, пред хората. Какво дават? Каква стойност дават? Те какво са?